Здравейте, потребители на YouTube. С мен е Боби, ще играем CS, той още не е влезнал в сървъра. Бот съм на AWP. Чакайте само малко си увелича звука. Аудио. Да, супер. Ох, топа би от мене. Да, его е Боби, той под мене. Клана ни е така, защото имаме CD хак. И когато някой пусне хак, и ние пускаме. Хак си? Не. Мисля такъв, сега не съм го пускал изобщо. Ама не искам и да го пускам, защото сега няма никой с хак. И каква е файдата за да го пускам? Не знам. Ако го сами работеше файтъра, аз съм с CD, защото файтъра си го прецаках сам. Знаеш как го прецаках? Наприх едни настройки, където като пусна файтър автоматично ми пуска Half-Life-а. И демек не мога да го играем. Ела да се каширам нашата баба клан. Да ги чакам. Когато трябва да теби. Ма нема къде тоя. Оф, то клип ще свърши след малко. Защото само гледаме. Не. Ама ли звън? Не, да. Да, тук това беше брат ми. И Боби, това ще направим просто, само за да ти кажем къде е. Той е наши къде е, бе? Той се каширал там при неговите. Абе там от неговата част, там къде е сега при варелите. Варелите? Сега отиде по-натам. Его е, за тебе! От мен. Сега една играта капа бързо дойде. Да, бе, добре, бе. Откъде ме стреля, бе? Аз не го виждам. На мен ми е много тъмно, не знам как да се го прави. Къде ме стреля, бе? Аз в момента се тъпча с мекици. Некой го баннаха. То ден беше по нас. Не знам. Те ще най-колко дена и да го берем. 165. Аз го видях. Това ме се дреда от никъде. Идва към нашата баба. Любов при мене, брат ми. Имам свой клас. В моя клан. Аз и един приятел си от топ геймър 85 минути. Ауч! Откъде? Не знам. Ек. Къде?
Него е, отстрани! За да си го оправиш, натисни на Options, Video и там има едно Brightness. И това трябва да ти е на максимум Brightness. Що? Па за да ти е светла картината, що? А? Къде? В видео настройки там отдолу. Има едни къде са като на звука как се местат. Има едно Brightness. Да. О, от мен не оставиш само окей. Собствено, то натиснах Хейфли и то не се махна. То е слоухак. Що? Па защото през стената ме цепи. Ският. Ето влизам. Са по-светло ли ти? Да, доста по-светло. Его е видял. Единия отстрани от десно, другия се качи горе. Его на десно. Това е лево, бе. Аз застрелям до ден се качи горе, защото застрелям дето от десно. Как ме вижда? Не знам. Аз съм тук Василий Зайцев. А? Аз съм Василий Зайцев. О, Аре бе, къде е то, бе? его. Единия да стреля. Айде, последна игра и спирам клипа. О? Последна игра и спирам. Оу! Еми, да, това беше за този клип и до другия път. Чао.